оставете едно дете само вкъщи. Започва се. И следва хаос. И огромни проблеми за крадците, които се опитат да оберат дома. Не пропускайте трите части на комедията сам вкъщи. Три поредни петъка. Супер! От 20 часа. Началото е от 7 септември. Само по BTV Comedy. Чакай, има да видиш още. BTV Comedy. Повече от забавление.